Можете чипитката да как? Мати, я ви сега. Чакай. Сега, стой като гледате. И пускай я. Върви, иди да вземеш питката, бе. Иди, бягай да вземеш питката. Вичкай да вземеш питката, бе. Къде е питката, души? Пак да я търкуна ли пак? Айде пак да я търкуня. 3, 4, Беги при мен. Аре, засилия, бе, дали. Не мога да... Мати фотоапарата. Мартин, аз не знам как... Не, на туалета го дай. Мартинка, я мога да виж тук какво става, виж. Марти. Виж тук. Давай, душа. Мартинче, абе виж какво има там. Марти, виж. Виж къде не ме интересува, кажи. Абе, аз трябва пак го пак. На масата виж първо, бе. Ти като стои нещастно там. Ходи там, бе. Дай пак питката, бе. Къде е питката? Айде пак ще я търкувам. Та питка я омазахме хора. Вижте, айде. Колелце. Ма виж, баба, какво има на масичката. Виж на масичката какво има. Той сега се чуди там. Знаеш какво? Аз служих на масичката. Седи. На масичката в това я служи. Така, търкувала е питката. Видях прави филмче и се вижда как се шашава. Айде, Мартин, сега да снимам как стоиш и гледаш. Ами той гледа, да ви кажа какво Мартин иска да хване. Значи, разлизах планга такава. Мартин иска да хване този фотоапарат хора. И аз трябва просто да го сложа и тук. Така. И сега какво? Не ще имаш от тия неща. Ходи, баба. Не ще дойде толкова има, не гледал. Я не ще казала какво има. Гледай. Чупка ще вземе. После. Нека да разписа. Така, смитачната, той се знае. Това е банковата сметка. Банковата сметка. Това да ги избравя. Мантиче! И чупек, ще е майстърка, ще някой трябва да шефе. Манти! Това ли ти избра душица? Нищо, Манти, то си много интересно и ти е интересно. Усещам как ще види сметката на калкулатора. Ще види сметката на калкулатора. Чак да не тръгва какво ще бъде. Ясно. Това е най-интересно. Не трябваше това да му слагаш, защото той първо него ще си даде. Той ще си ги разгледа сега. Ще разгледа. Нека ги разгледа. Едно време две неща са слагани и сега гледай какво е богатство. Ти ще отиде и часовник. Той е без това. Добре. Дигни бабо часовника. Може да не го отиграе така. Зубче. Къде е питката, баба? Къде е питката? Това е питката, виж тук питката. Той не го разсева, нека той да си избира. Това е положението. Положението е това. Марти, имаме си банков чиновник. Мартинка! Браво, баба. Станах се, навлиза. Как да го увелича? Мизумни, бе. Отпред да завърти. Отпред да завърти. Не това там. По-към тебе. По-към тебе. Да, мисля, че е това. Калкулатора, милички, това е да не държа така. Така майка е снимам в момента. Чакай, аз сама снимам. Да си го снимаш. Боже ме снимаш седнала. Влизах план да снимам.
Не бойся, Владек. Твоя си избране биленце. Поне чук да беше взел. Но той чука. Най-напред чук. Той първо фана чука. Ма нещо изгуби интересно. Ама не, то е много хубаво дето хвана чук, значи ще е сръчен. Сръчен се. Ма дигнете му това, бе. Дигнете му този. Синче, я пак, видиме. Аз ти казвам, че тук е много любим си. Не ще да повярваш. Да не се халоташ, това е тук сега. Сега си много хубаво с чука. И радостен. Оп, е направа. Виж, моето святка. Види го, това е да мамо. Чакай, баба, да се махне. Ай, чук ти. Чакай, ще се размахва вече. Готово. Да, също като фотоапарата. Няма ли си? Свършихме ли? Да. Хубаво беше.